Здрасти хора, днес ще ви показвам една къща, дето аз го направих и сега ще ви го показвам, само че една минута. Мога да слагам. Супер. Ето ми е къщата, да ми го виждате отгоре. Майче, много нагоре отидахме. Чакай, така може ли? Окей. Сега. Влизаме в къщи. Чакай, не мога да влизам, защото... Ето, тук ми е леглото, тук е засядане, тук е чест и крафтинг тейбъл. Да, от тук слизаме вънка и тук имаме чест, крафтинг тейбъл и залягане. Да. И това ще го кача на YouTube. И то ще ми казвате как направихте толкова истински, дървета и къщата. Ще ми казвате, да, знам, ама много трудно го направих. Много трудно. И прозорците са много истински. Също. Ето. Това ми е така. И тук писах. Чакай бе. Къща. Всичко е много истинско. Да. Чао за днеска.